На втора ли си? На трет. Добре! Те си създаде колаш, къде беше на година? Ел там си си. Там, от това? Ел там си си. Или от това си. Абе, ел там си си. Там и е така, предполагам, че виже това, къде е кулеята. Бегай, бегай, бегай! Я да ви мета чужда хузгварна са. Не бе, гледат. Край, това е твоя мотор! Да! Чакай! Ой, баланам. Браво, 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 пребаха те! Двама! Двама те пребаха, че се качи! Да, може ритне, браво! Ева! Абе, друго си... Я да видим сега как се бута хузгварна. Дайте дръпне, бе! Това ти ще бензин. А? Не, бе, не. Oh, my God.